Българското национално радио в ерата на новите технологии. Здравейте! Отново Кръгла маса, инициирана от Радио България. Ситуацията в Македония фокусира нашето внимание от доста време, не само защото е съседна страна. Искам да припомня, че на 15 януари 1992 година България първа призна държавата като независима и суверенна. В началото на седмицата стана ясно, че през април идната година в Македония ще има предсрочни парламентарни избори. Новината дойде след срещата между президента Никола Груевски и лидера на опозицията Зоран Заев, проведена при посредничеството на еврокомисаря Йоханес Хан. След дълъг 9-часов маратон в представителството на Европейския съюз в Скопие, лидерите на основните политически сили в съседна Македония се разбраха за провеждане на предсрочните парламентарни избори. Към преговарящите в Скопие се включи и американския посланик в Македония Джес Бейли. Решението от Скопие ще трябва да бъде доразвито на новата лидерска среща в Брюксел, която ще се проведе следващата седмица. Така наречения преходен период ще трябва да се променят избирателния закон и избирателните списъци, които ще бъдат организирани от преходно правителство в Скопие. Какво се крие зад събитията в Македония? Трябва ли България да заеме по-активна позиция? Докъде ще доведе политическата нестабилност? С предстоящите избори ще приключи ли кризата в Македония? Отговорите на тези въпроси ще търсим заедно с нашите гости. Да ви ги представя. От лявата ми страна, добър ден на професор доктор Светлозар Елдъров, работи в Института за балканистика при Българската академия на науките, член е на Македонския научен институт, още един историк. Попитахме защо двама историци. Отговорът е защото единият от историците е вече политик. Добър ден на доцент доктор Милен Михов, който е член на ВМРО, депутат от парламентарната група на Патриотичния фронт и член на групата за приятелство България-Македония в Народното събрание. Добър ден и на господин Любомир Кичуков, който е директор на Института за икономика и международни отношения. Добър ден и на колегата Коста Филипов. Който не е директор никъде. Да, но беше директор на Радио България. А, така. И затова го представям последно, защото го считам като домакин. Никой не се съмнява в изключително добрата експертиза на господин Филипов по Македония, така че добре дошъл още веднъж. Благодаря, добре дошъл. Аз съм Илияна Рейчева. Предлагам да започнем от последната новина, която дойде в началото на седмицата за предсрочните парламентарни избори. С това има ли вероятност кризата в Македония да приключи? Заповядайте. Може би господин Кичуков? С това според мен се намалява напрежението, получава се една деескалация на политическото напрежение през последните седмици, което беше, даже последните месеци. Очертава се някакъв път към преодоляване на тези проблеми, т.е. на търсене на решение в рамките на политическата система на Република Македония, като обаче дълбоките проблеми остават тепърва да се търси решение за тях. Какви са дълбоките проблеми според вас, Коста? Дълбоките проблеми не са от вчера и не са от днес, а най-малкото дълбоките проблеми бяха повода за тези демонстрации, които бяха извършени, бяха направени в Република Македония. Дълбоките проблеми бяха очертавани в продължение на 5 или 6 години, откакто Македония е кандидат член за Европейския съюз, във всеки доклад, пролетен или ясен, за напредъка на Македония от Европейската комисия. Винаги, когато съм ги споменавал, винаги другите събеседници казват, ама то също като у нас, като в България. Но това, което най-много дразни излезе на преден план, това е липсата на всякакви реформи в областта на правосъдието, отдалечаване в светлинни години от принципа на върховенството на закона в Република Македония,
превръщането на македонското правосъдие едва ли не в лично правосъдие на премиера Никола Груевски, който е лидер и на ВМРО, управляващата партия ВМРО ДПМНЕ. Много строг контрол върху медиите. Почти не останаха свободни и независими медии в Република Македония. Неадекватни засилване на автократичните тенденции в управлението на Никола Груевски, който вече, който е премиер на Република Македония от 2006 година насам и в няколко последователни извънредни парламентарни избори, той само затвърждава своето управление. Но това са проблеми, които не са от вчера и не са от днес. Това усещане за автократизъм се засилваше с годините, но върха на протестите, на проявите на гражданско общество в Македония, доколкото го има, аз имам особени резерви към тяхното гражданско общество, защото според мен протестите са една добре организирана, добре опакована, като граждански протести, акция на главната опозиционна политическа партия Социал-демократическия съюз на Македония, начало на която стои Зоран Заев, кмета на град Струмица. Господин професор, винаги когато търсим обяснение за някаква ситуация, обикновено се опираме на историята. Кажете, през призмата на историята, това, което се случи в Македония, очаквано ли беше или не? Историческите аналогии, поне в моите очи като професионален историк, се налагат от по самите себе си. Преди да влезем в студиото, коментирахме, че случая с въоръжената акция в Куманово е уникален. Уникален е, защото на територията на Македония от началото на 20 век не е имало въоръжена акция, четническа акция в един голям град. Последната беше в Крушево през 1903 година. Да, ама сега сме в началото на 20 век. Как така при тази система за сигурност, която от всякъде ни следи като Big Brother, една чета от 40 въоръжени мъже може да пресече държавни граници и да се озове в центъра на втория по големина град на Македония и да даде едно демонстративно сражение. Беше истинско шоу. Не знам дали CNN не беше там да разположи своите камери. Но имаше ето, че този случай изчезна, сякаш не е бил. Mm-hmm. Ако не се, според мен като историк, ако не се разбере какво се случи, дори и да продължи на там кризата, да продължи процеса на така известно подобряване на политическото напрежение, тази загадка ще остане да тежи като дамоклев меч, не само върху Македония, а върху цялата балканска политика, откъде да знаем, че някаква друга чета в друг момент няма да се появи на друго място. Живее в такъв... ли обяснение? Не, аз имам обяснение, което не съм така компетентен чак до толкова, че да запознаваме слушателите на радиото. Но искам да обърна внимание на друга аналогия. Примерно авторитарния стил на премиера Никола Груевски наподобява до някъде личния режим на цар Фердинанд, пак от онази историческа епоха. И той като него се намесваше в неща, в които не е компетентен. Вярно, цар Фердинанд беше много компетентен в дизайна на ордените, медалите и изобщо българската орденска система, и затова тя сега е една от най-красивите от онази епоха в Европа. Но виждаме, че Любчо Георгийски се меси навсякъде. Днес, по неговата програма, в 13.00 часа скопско време, а 14 софийско, той трябваше да представя новите издания на поредицата «Звезди на македонската литература». Спирам до тук, по-нататък мисля, че ще ми дадете повод да говоря за тази културна дейност на македонското правителство и лично на Никола Груевски, защото зад фасадите, зад бароковите фасади, зад паметниците в Скопие и в Македония, според мен, се крие нещо много по-сериозно. Един процес на изграждане и утвърждаване на идентичност,
който ние трябва добре да го познаваме, не само като историци, но и като политици и като гражданско общество. Доцент Михов, понеже сте действащ политик вече, но все пак и историк, според вас ще приключи ли тази криза? Тук искам да отворя една скоба. И писатели, и хора, които познават ситуацията на Балканите, винаги казват, че Балканите е барутен погреб. След като се очакват предсрочни избори, след като се намеси еврокомисария, спряли този дамоклев меч да тежи над Македония? Тоест Македония няма да се разцепи и ние да сме малко по-спокойни. Заповядайте. Аз съм съгласен с колегите, които споменаха, че намесата на великите сили, да го кажем, Европейския съюз и Съединените щати, преодолява, може би, един трагичен момент в политическата криза. Но много съм съгласен с това, което казаха, че процесите са много сериозни и много дълбоки. Груевски просто доразви една политическа система, която в Република Македония на практика никога не е била демонтирана, ако използваме този термин от ранните години на прехода при нас. Македония запази, можем да кажем, и менталитет, и институционални форми, и обществени ценности от времето на Титова Югославия с много силно господство на бившата комунистическа номенклатура. Груевски успя да доразвие това до можем да кажем, до съвършенство или до един формат, който на практика формира една частна държава в центъра на Балканите. И в този смисъл промяната ще бъде свързана и с много тежки процеси в самото македонско общество. Аз съм напълно съгласен, че трудно можем да говорим за граждански сектор в Република Македония. Но огромна част от неправителствените организации, като започнете от Хелзинския комитет и стигнете до която си искате, на практика контролирана от едни или други политически централи. В този смисъл протестите, напълно съм съгласен, са форма на политическа борба на опозицията срещу управляващите. И в този смисъл външната намеса, ролята на великите сили ще бъде много съществена в процесите на развитие на македонското общество. И трябва да кажа, че там има проблеми, които за нашето съвременно българско общество са непонятни и неразбираеми. Само ще спомена един пример, че за първи път влязах в Македония през 1993 година на научна конференция, където мои колеги добронамерени ми казаха, че един симпатичен господин, който е в конференцията, е всъщност служителя по национална сигурност, нека да го кажем, на държавна сигурност в Института за национална история. 2005 година, т.е. разликата е 12 години, същата длъжност се изпълняваше от същия господин, който много добре ме познаваше и си говорихме. Тоест, дори и тази система, която ние отдавна вече сме отхвърлили на контрол на научните институции, на културните институции от държавата, чрез системата за сигурност, продължава да функционира с пълна сила в тази държава. Нещо, което не може да бъде прието нито като ценност, нито като път към Европейския съюз и евроатлантическите структури. Сега, искам да насоча вашето внимание върху няколко факта. Всички знаем, че е добре нашите съседи от Балканите да влязат в Европейския съюз. Но след конституирането на новата Европейска комисия, председателят на комисията Жан-Клод Юнкер заяви, че докато приключи неговия мандат, разширяване от към Балканите няма да има. Другия проблем, който може би така има доста голяма тежест, това е името на Македония. Спора между Гърция и Македония. И сега ще ви прочета нещо, което е публикувано на 16 май. Премиерът Никола Груевски водил тайни преговори с Атина за името на Македония. Това стана ясно от обявената така наречена бомба, която лидерът на опозицията Зоран Заев обяви по време на пресконференция в опозиционния социал-демократически съюз на Македония.
Зоран Заев представи заедно с бившия шеф на македонското контраразузнаване Сашо Миялков, премиера Никола Груевски и бившия външен министър Антонио Милошевски. Що се отнася до посредничеството на еврокомисаря Йоханес Хан, само да отбележа, че специален пратеник на Европейския съюз е бил изпращан за околоетническия конфликт от 2001 година, което говори, че това, което се случва 2015, е доста... Руа. Френски е доста сериозно. Който свърши и работа още, през 2001. Да. И още нещо. Искам да обърнем внимание и върху едно изявление на министъра на външните работи на Русия Сергей Лавров. Това се случи на едно много важно място. Той казва, че изказват се идеи Македония да бъде разчленена между Албания и България. Ето върху тези опорни точки бих искала да вземете отношение. Доста са разнопосочни, но може би да тръгнем от името, защото благодарение на конфликта между Македония и Гърция, мисля, че беше, сега годината не си спомним, но беше в Букурещ срещата на върха на НАТО. Април 2008. Да, благодаря. Когато се оказа, че поради тази причина Македония не може да стане член на НАТО. Слушам ви, господа, заповядайте. Темите наистина са много, които бяха отворени. За да стане дебат. Да. Почвайки от членство на Македония на Република Македония в НАТО, това, което трябва да се каже, е, че срещата в Букурещ взе решение и то е безусловно, в смисъл, че в момента, в който се реши въпроса, спора между Гърция и Република Македония за името, няма да има нов дебат за приемане в НАТО, да, за присъединяване на Република Македония към НАТО, а тя автоматично влиза. Тоест имаше тази степен на автоматичност. Същия въпрос, но по друг начин, стои естествено и за членството за Европейския съюз. Като там има редица други обстоятелства. Първо аз бих коментирал това, което каза Жан-Клод Юнкер. За мен това е контрапродуктивно. Контрапродуктивно от гледна точка на стабилността на Западните Балкани като цяло. Всички сме наясно, че от гледна точка на времевите рамки на разширяването на Европейския съюз не можеше да има ново присъединение преди 2020 година. Тоест това е очевидно логично. Но това, което е негативно в това изказване, е, че то първо до голяма степен лиши държавите от стремежа към реформи, които и така иначе в редица от тях бяха забуксували. Второто, което е, то лиши обществата от хоризонта, който представляваше Европейския съюз. А в мултиетническите държави, каквато е Македония, то до голяма степен разяде и спойката, която съществуваше вътре в обществото, която очертаваше това единно национално усилие, обединяващо усилие към постигане на една цел, което веднага води до обратното, води до засилване на вътрешните противоречия. И от друга страна, то до някъде дезангажира Европейския съюз от това, което се случва в региона. Е сега с идването на комисаря? Това беше, срещата това на върха другата седмица? Това беше реакция. Въпросът е за проактивната политика, която изведнъж се промени. И която за мен е един от основните фактори, които могат да доведат до дестабилизация на целия регион. Защото на фона на всичко, което се случва в света, и в Близкия изток, и в Украина, та дори и в нашия регион, това, което е най-опасното, е да се дестабилизира Балканите, Западните Балкани, което очевидно ще бъде опасно не само за региона, то ще бъде опасно и за Европейския съюз. А ако говорим в една дългосрочна перспектива, само разтварянето на тези дългогодишни, многогодишни противоречия и конфликти, етнически, религиозни, културни, исторически, каквито искате, които съществуват на Балканите, в по-широката общност на Европейския съюз, където дори границите са ирелевантни, това може да се, само там може да се търси едно по-дългосрочно решение. Иначе, алтернативата на европейското членство на Западните Балкани като цяло
е нарастването на национализмите тук, в региона. А нарастването на национализмите рано или късно ще доведе до конфликти. Коста, нали се раздя и да, етническата карта? Да, слушам. Йоханес Хан, еврокомисаря по разширяването, така да го кажем, наистина дойде в Скопие и от договорностите, които бяха постигнати с неговото пряко участие, за което и вие казахте в началото, личи, че може би Европа, Европейската комисия, Брюксел, Европейския съюз, до някъде е осъзнал тази своя контрапродуктивност, за която и колегата Кичуков говори преди малко. Вярно, че се договори извънредни парламентарни избори през април следващата година. Но до тогава македонското правителство, което да бъде то, дали сегашно, дали ще бъде служебно, дали ще бъде експертно, това е вече въпрос на следващия дебат след на 10 юни, трябва да свърши огромна работа. Но забележете, Йоханес Хан се договори с четиримата лидери на основните политически партии в работата по реформата на съдебната система, за свобода на медиите, т.е. Да бъдат използвани механизмите, които иначе се използват между Европейската комисия и всяка страна кандидат членка за Европейския съюз по най-деликатните точки, глави 23 и 24. Точно касаещи въпроса за върховенството на правото, свободата на словото, свободата на медиите. Тоест, по такъв начин, може би целта е да се върне по някакъв начин в македонските политически елити, да се върне усещането, че Европа не е съвсем забравила Република Македония, че ето в такъв един критичен момент, в една остра политическа криза, една остро социално, не дай си Боже, и етническо противопоставяне, праща своя човек. Даже имаше един дебат предишните 10 дни, дали да се праща специален пратеник, да се определи, както по подобие 2001 година, казахме, френския дипломат, тогава имаше конфликт въоръжен, отиде и на място започна като представител на Европейския съюз да търси споразумение, което беше Охридския мирен договор от август месец 2001 година. Даже имаше и някои варианти български представител да бъде, който според мен ще да бъде. В момента, в който тази тема се появи като дебат, аз си дадох сметка, че това е поредната грешка, която българските власти, българското правителство в момента прави. Защото във всички други случаи, и в комисии, и в комитети, които се занимават от по линия на Европейския съюз с Македония, македонците не желаят да има представители на съседните страни. Т.е. не искат да има нито гърци, а най-малко искат да имат български евродепутати, които примерно да движат някакъв въпрос. Имат си съображения. Принципа е, не искаме съседни държави. Словенци може, унгарци може, румънци може, българи и гърци не. Йоханес Хан все пак може би, аз така го тълкувам, че може би вдъхна една увереност на македонските лидери, че европейската перспектива за Република Македония не е сложена в чекмеджето, не е зарита под някой килим, някъде там блъсната, като ненужна вещ, ами си е реална. И ето ние започваме в този тежък момент за Македония, когато има остро политическо противопоставяне и не само на партийна и на идеологически основи, на личностна основа. Заев и Никола Груевски, лидер на опозицията и премиера, не могат да се понасят. Защото са... Да, не могат да се понасят. Та, все пак ми се струва, че може би Европейския съюз с изпращането на Хан и с поемането на тази посредническа мисия за среща на лидерите дала някакъв знак, че европейската перспектива за Република Македония не е изгубена, само трябва да се правят реформи. Да. Само трябва да се правят реформи. И първите реформи, които трябва да се направят, е свързани с провеждането на извънредните парламентарни избори през месец април. До тогава какво ще се случи, нямам представа, защото ето първата реакция на Зоран Заев и на неговия социал-демократически съюз е
нас не ни интересуват избори, който иска да ги прави, докато Груевски е премиер, ние няма да работим за предсрочните парламентарни избори. Друг въпрос главен, който трябваше да се даде отговор, е ми, че депутатите на Социал-демократическия съюз бойкотират още от началото на работа на Македонския парламент, избран миналото година на предсрочни парламентарни избори, не влизат в... Как ще се реши въпроса? Доцент Михов, искам вас да ви попитам. Вие бяхте свидетел, след като започнаха протестите в Македония, как реагираха представителите на Движението за права и свободи. Според вас етническите противопоставения в Македония свършили ли са и дали могат да се пренесат и към България? ДПС реагира по един, бих казал, доста неуместен начин, използвайки аналогията, за да разиграе отново етническата карта и посочвайки, че тази партия е гарант това, което в бивша Югославия, наобщо казано, стана в последните 20 години, да не се случи. Това много дълго е повтаряно. Между другото, аз дълго време наблюдавам ДПС по отношение на Македония. За първи път ДПС толкова отчетливо заеха позиция по процесите в Република Македония. До този момент те избягваха темата, не коментираха тези процеси. И в дания случай, трябва да кажем честно, това е една позиция, която има преди всичко вътрешно политическа в Република България, точно така, проекция, за да отново да преповторят и да преповдигнат тезата, че етническия модел в България, етническия милър в България е равно на ДПС в управлението. В този смисъл не е нещо оригинално и не е нещо съществено в тази посока. Аз бих искал да кажа нещо за позицията на Русия. Факта, че външният министър на Русия на едно много важно място, както казахте, декларира, че България и Албания едва ли не следват някакъв модел за поделба на Република Македония, изразява много ясно стремежа на Русия да играе активна роля в събитията и съдбините на Република Македония. Трябва да кажем, че правителството на Груевски в последните 9 години определено ориентира страната в една проруска ориентация. Тя се опитваше дълго време да търси подкрепа както на Запад от Съединените щати, така и от Русия, така и от Турция. Ще припомня, че след 2008 година Република Македония сключи два договора за стратегическо сътрудничество. Единия с Съединените щати, другия с Турция. В следващите години така руската ориентация беше много силна и в момента, ако трябва да съпоставим, имаме едни засилени действия както на Европейския съюз и Съединените щати, така и Русия спрямо Република Македония. Европейския съюз, ясно, тук вече споменахме активната роля за преодоляване на политическата криза, но и Русия заявява, че въпроса за съдбата и управлението на тази република трябва да бъде вземано в предвид и руските интереси. Това е едно геополитическо съперничество, което, честно казано, мен не ме радва особено много. Ако в последните години, като че ли Република Македония беше някакси капсулирана и изолирана от влиянието на великите сили, то с проблемите на Балканите и с, можем да го кажем, и геополитически сблъсък на интереси в региона, македонският въпрос в политиката на великите сили, като че ли възражда своето така актуално значение и в този смисъл не трябва да се игнорира и ролята на Русия в региона и спрямо кризата в Република Македония. Ясно е заявено подкрепата на Русия именно на Груевски и на неговото управление. Това е моето разчитане. Да, благодаря. Господин професор, вие в началото на нашия разговор споменахте, че ще ни разкажете за едни издания. Ето още една гледна точка. Заповядайте. Преди това ми се стеше и аз да се намеси в този политически дебат, като кажа, че
Светът е голям и политиката дебни от всякъде. Ние не можем да се сърдим, че Македония обръща политически бизнес надежди към Русия, след като това, което не получава от Европейския съюз като евентуално членство или субсидии, тя естествено ще се обърне към Русия или към Турция. Не случайно, виждам, Груевски особено подчертава това, колко много китайски инвестиции има в Македония. Наистина, те строят магистрала Тетово-Охрид. Много усилено се строи. Имаше наскоро тази пролет една среща на китайски премиер с огромна делегация в Белград, на което бяха поканени 16, мисля, държавни глави. При нас тази новина мина само под за сектата Falun Gong българска, български привърженици на тази секта, които отидаха да протестират там. Не се разбра нищо. А се разиграваха няколко десетки милиарда или може би стотици милиарди евро инвестиции. Толкова от моята историческа намеса в тази област. А иначе въпросът, който вие ми поставяте, е изключително интересен от моя гледна точка. Защото, пак казвам, нашите политически коментатори, изключвам тези, които са в студиото, някак си се вторачват в паметниците и в фасадите, в този македонски псевдобарок, ВМРО-рококо или както искаме да го наречем. Но зад него, ако се вгледаме, ще видим една държавна политика за изграждане, утвърждаване на национална идентичност. И веднага ще мина от общото към конкретното. От 2013 година Министерството на образованието и науката в Скопие е приело една програма за финансиране на серия от книги в поредицата Македонски дейци. Поръчало е на видни македонски историци. Според, как да кажа, ранга в науката и в обществото, от една, две, три книги да напишат тези книги във възможно най-бързи срокове и то за много добро научно възнаграждение. От тази поредица вече излязаха десетина. На Дамян Груев, на Пере Тошев, на Апостол Петков. Предстоят, може би през лятото, като отидем на конференцията на Българската академия науките и Македонската академия науките и изкуствата в Битоля през юли, очаквам, че тогава ще ни изненадат с биографията на на професор Любомир Милитич, който е председател на БАН и председател на Македонския научен институт, с биография на Трайко Китанчев, който бил председател на Македонски на Върховния комитет и дописен член на Българската академия науките, подготвят се, познавам авторите, с които работят, в крайна сметка като колега, и аз ги подпомагам с български книги, за да могат до някъде да бъдат и така обективни, но всеки момент ще излезе книга за генерал Александър Портогеров и поручик Борис Сарафов. И много други дейци, които ги смятаме за наши от нашата история. Но Кой е крив, да кажа? Кой е крив, че там строят паметници и там пишат книги? Защо да се сърдим, че от 8 март 2013 година в центъра на Скопие, на няколко крачки от входа на външното им министерство, се появи паметник на български офицер поручик Борис Сарафов. 5-метрова бронзова статуя на 3-метров мраморен пиедестал и поручик Борис Сарафов язди бронзовия си буцефал в центъра на София. Къде на Скопие. Къде е паметника му? Къде е паметника в България? Има ли генерал Александър Портогеров паметник? През 1903 година един български генерал и 48 офицери от чин от подпоручик до полковник бяха на територията на Македония, участваха в Илинденско-Преображенското въстание. Ами днес от тях само Борис Дрангов се, така се радва на някакво обществено внимание. Само да спомена, че извън тази програма, за която споменах, Министерството на културата финансира друга. На техния литературен език е твърдокорни, които си го превеждам... Твърди корици. Не, твърдокорни, непреклонни, непоколебими, така, яки хора. 25 биографии, пак на почти същи дейци, но вече малко по-популярни, без цитирани под линия, иначе в много добро полиграфично отношение с твърди корици, но всяка с компакт диск. Защото преди да получат формата на книга, те бяха излъчвани по тяхната телевизия. Една такава серия имаше с също номинование, 25 документални филма. Постоянно от 3 до 5 или повече филми
текат в Македония на историческа тема. Да не говоря за литературата и книжовността изобщо. Има програма, превод на 1000 специални книги, специализирана литература, по които се преподава в 10-те върхове университета в света. Превеждат ги на македонски. Почти са ги, да, почти са стигнали до края и премиера Груевски, пак да каже, който лично присъства на всяка промоция на книги, каза, че увеличава за тази година с още 200. Ще бъдат 1200 книги. Друга програма. 140 книги на съвременна македонска литература, превод на английски език. Всички бяха комплектно преведени на английски език и представени по посолството и културните центрове в целия свят. Сега от тази програма Груевски клонира друга. 48 антологии на съвременната македонска литература, които ще бъдат проведени на 6 световния език, освен английски. Руски, испански, френски, арабски и китайски. На езиците на страните членки, постоянни членки на Съвета за сигурност на Световната организация. И всичко това, преведено от тези, отива в Конгресната библиотека в Съединените щати, в Вашингтон. И само да добавя, че скоро тия дни просто в Скопие бяха представени, между толкова много други промоции на книги, бяха представени и 10-те тома избрани съчинения на академик Блажи Ристовски, който така, сякаш съдбата го целуна и той е роден със звезда, но се превърна в икона на македонската историография. Мисълта ми е, че ето как държавата застава зад науката и културата с воля, с финанси и извършва една истинска интелектуална мобилизация. Не случайно в тези борби на така наречените граждански сектори, които се водят в Македония на Заев, на Груевски. Ами, кой ръководи гражданския сектор на Груевски? Създадаха едно гражданско движение в негова защита и го води професор Вера Ацевска, историчка от Скопския университет. Когато предлагаш нещо на щедро на интелектуалците, съответно няма как да не получиш и тяхната признателност и подкрепа в труден политически момент. Някак си преминахте след това, което заявихте, господин професор, към нашата подтема взаимоотношенията между България и Македония. И тук е мястото, в което ние ще чуем каква е българската позиция спрямо Македония. Ще помоля колегите да бъдат готови да пуснат нашия звуков файл. Това е едно интервю, което е дадено, което беше излъчено на 28 май по Националното радио. Господин министър е дал интервю на колегата Николай Кръстев. Имам неговото позволение да бъде пуснато. И то започва с факта, че българска следа има в решението на Брюксел за изпращането на еврокомисаря към България. Моля, колеги, пуснете интервюто с господин Даниел Митов. България, Германия и Холандия изразиха ясно становище за по-голяма ангажираност на всички европейски институции в Република Македония за решаване на политическата криза. Също така и естествено е необходимо индивидуално или през клъстъри от държави присъствието на европейски външни министри, на европейски представители в Република Македония да бъде засилено, да стане ясно, че там колкото се може по-бързо трябва да се преодолее политическата криза, да се възстанови политическия диалог, да има яснота обаче и за провеждането на реформи, които да са съвместими с заявеното от Скопия намерение за членство в Европейския съюз, защото напоследък, за съжаление, виждаме отстъпление от такъв вид реформаторски намерения. Затова е необходимо да се засили тенденцията и поемането на ангажименти от правителството в Скопия в посока реформи, за да можем да говорим и за получаване на покана за започване на преговори. А възможно ли е България да лансира свой представител, който да вземе тази позиция или да бъде общ представител между някои от държавите членки на Европейския съюз, тук от региона България, Хърватия,
да излъчат обща кандидатура. Как се гледа на подобна възможност за българската дипломация? Българската дипломация е длъжна и ще бъде активна по отношение на разрешаването на политическата криза в Република Македония. Това е ясно. Що се отнася до позицията на специален представител, обикновено такъв се определя от държава, която няма съседна граница с държавата, в която се решава конкретен казус, конкретен проблем. Но, естествено, България ще бъде част от процеса и ние в момента мога да кажа, че сме най-активната страна по отношение на това да се привлече вниманието, още по-сериозното внимание на европейските институции, но не само на европейските институции, но институциите на НАТО по отношение на политическата криза в Република Македония, защото освен членство в Европейския съюз, Македония се стреми към членство в НАТО. Важно е да има някаква чувствителност в рамките на натовските институции по отношение на този проблем, защото той касае регионалната сигурност. В този смисъл за България посланието, което дойде от Иран, на че Албания може да наложи вето на Македония по пътя за интегрирането в НАТО, какво дава като сигнал? Не мисля, че това е конструктивен подход. Ние, разбира се, ще имаме разговори с нашите албански колеги и сега с министър Пусич коментирахме идеята да се формира регионален подход и то в рамките на процеса за регионално сътрудничество в Централна и Югоизточна Европа. Вие знаете, че България поема председателството на процеса и ние имаме намерение да инициираме в рамките на организацията инициативи, свързани с това ясно да се покаже, че Югоизточна Европа може да се справя сама с проблемите си, може да държавите, вече, които са членки на НАТО Европейския съюз, могат да бъдат двигател на политическа стабилност и на създаване на рамки, в които Западните Балкани да бъдат приобщавани колкото се може по-бързо, институционално и политически към интеграционните процеси. Дали това е достатъчно като българска позиция? Трябва ли още да направим? Като почнем от политиката, трябва да минем и през отношението на Македония към България. Тук доцент Михов е донесъл един учебник. Той е по история за 8-ми клас. И малко по-късно ще ни каже какви неща пише вътре в него. Но е хубаво да го видите истински. Истински, да. Но нека да започнем от политиката, господин Кичуков. Кажете, и още нещо искам да припомня. Господин Кичуков, вик, докато бяхте заместник министър на външните работи, бяхте автор на един договор за добросъседство, който все още не е подписан, но може би някога ще се случи. Да, между другото, въпросите станаха наистина да, много. Да, давайте. Почвайки с по една дума от всичко. Първо по отношение на това, за което преди малко стана дума, и Русия. Аз мисля, че проблема Русия няма потенциала да разцепи Балканите, политическия потенциал. Друг е проблема, че процесите, които текат в Балканите, могат да създадат нестабилност. И проблема тук не е много Русия, а малко Европа. Това е проблем. Второто, понеже споменахте Лавров, аз виждам и един позитив в неговото изказване. Той спря до голяма степен говоренето в публичното пространство в България за разделяне на Македония, което беше взело доста сериозни размери, защото просто отсвети тая тема като проруска. И аз мисля, че това беше добро. От тук нататък, българо-македонските отношения. Да, действително, през 2008 година, през декември, тогавашният екип на външно министерство и на посолството в Скопие разработи проект за договор за добросъседство, който ние връчихме на македонското правителство. Идеята беше моя заедно с на няколко колеги, който трябваше да надгради декларацията от 1999 година между министър-председателите на двете страни, която залага основите на двустранните отношения, да й предаде нормативен договорно-правен характер и да изчисти до голяма степен, доколкото е възможно, тези въпроси, които периодично се появяват в българо-македонските отношения. За съжаление, този договор първо дълго време не получи тази идея, не получи отговор от македонска страна, след това тя беше за дълго време забравена и от българската страна в периода 2010-2013 година. А след това, когато отново излезе на дневен ред,
Тя се превърна, за съжаление, казвам го това именно като автор на този договор, тя се превърна от инструмент в цел. Ние поставихме цялостното развитие на българо-македонските отношения в зависимост от подписване на договора. Той е необходим, но е необходимо също така паралелно да се развиват всички възможни връзки. И аз искам да кажа, това е и бизнес, и култура. Между другото, нещо изключително позитивно, което чухме от професор Елдаров. Сътрудничеството между двете академии на науките. Аз мисля, че България има интерес да развива максимално връзките на всички нива. България е страната с дълга история. България е страната, по-голямата страна. България е страната членка на НАТО и Европейския съюз. България няма основание да се бои по никакъв начин от комуникацията, от общуването с представителите на Македония. Напротив, македонизма е заинтересован от изграждането на бариери, от изграждането на препятствия. В момента, в който на битово ниво българи и граждани на Република Македония от двете страни на границата почнат да изпитват неприязненост един към друг, това значи, че македонизма е победил. И ние, затова нашата политика трябва да бъде на отваряне, а не на затваряне. Това е по принцип за българската политика, каква трябва да бъде според мен. И от тук нататък вече, тук стана дума за това какви са действията на българското правителство сега. Аз мисля, че първоначалната декларация на Външно министерство беше верна и в известна степен недостатъчна. Тук не говоря за другите изявления, които бяха дадени след това, които отиваха в страни от това. В смисъл, България действително е заинтересована от стабилността и укрепване държавността на Република Македония с оглед стабилността на целия регион. След това вече се взеха мерки, както стана дума и в изказването на министъра, за това България да бъде и проактивна. Тя не просто да реагира. Защото в първия момент се създаде впечатление, че България взима мерки срещу последствията от евентуална дестабилизация на Македония. Тя има всичките дипломатически инструменти и на двустранно равнище, при това не само с Република Македония, с съседните страни, включително Албания, Косово, Сърбия и Гърция, като с Албания и Косово в двустранния диалог, тя може съвсем спокойно да постави въпроса да не се привнася нестабилност отвънка в Република Македония. България поема председателството на процеса за сътрудничество в Югоизточна Европа, както е точното име на организацията. Това е основната регионална форма за сътрудничество. И тя е длъжна да постави като първи приоритет на своето председателство укрепване на стабилността на региона. България вече беше активна в Европейския съюз, но тя трябва да настоява за преосмислене на политиката на Европейския съюз прямо присъединяването. Така че България има достатъчно инструменти, за да може да работи както за стабилността на Република Македония, така и за самата, за собственици интереси. Защото дестабилизацията на региона означава дестабилизация и на България. Да, господин Филипов, вие от... докато бяхте в... Аз мога да бъда много критичен, разбира се. Ми давайте. Господин Кючуков, като опитен човек от дипломацията, говори много точно, но така... Ако запитате, той е много прав в това, че трябва да има контакти. Аз скоро написах в вестник Трутена, нека такава антрефиле. Ако запитате българските министри, кои са техните ресорни колеги от Република Македония, половината няма да ви кажат кои са. Аз не случайно отделих външно министерство. Специално. Няма да ви кажат кои са. Дали говоря на по-низки реднища. Заместник министри, директори на дирекции и други. Но това е срамота. И как няма да е срамота, когато българския държавен глава Росен Плевнелиев, който е от онзи край, и би трябвало да има някаква чувствителност по-изострена по отношение на този въпрос. И колко пъти се е видял с президента Георги Иванов? Аз мил при година и половина го попита Георги Иванов, с когото се познава много добре. Ма, вика, ние се виждаме тук, там по разни форуми. Абе, ако не беше смъртта на Желю Желев, погребението на Желев Желев, Георги Иванов нямаше да знае къде се намира София. А лично на мен Георги Иванов, президента на Република Македония, ми е казвал в частен разговор, че иска да посети гроба на дядо си Георги, който се намира в гробищата в град, моя роден град Петрич. И неговите братовчеди са мои съседи в Петрич. Тоест човека иска да види. Но трябва но кой да го покани? Да. Кой да го покани? Направете една среща с... Няма...
на високо институционално равнище няма никакъв установен редовни контакти. Сърбите с техното правителство вече има две срещи, на които едното беше в Белград, едното беше в Скопие. Общи заседания на техните правителства с по 9-10 министри. Ами всички отидоха всички в Белград без албанците. Да. По особени съображения. Дойдоха сърбите. Имат си график за срещите, имат си тематични планове, какво да гледат напред. Ние направихме една водевилна среща в Кюстендил, Орешарски с Груевски дойде с 1-2 мощни министри и това го сложихме на етикета, залепихме етикет съвместно заседание на македонското и българско правителство, което не беше верно. И какво решиха? Нищо. От тогава насам. Нищо. Добре, обаче... Така не става. Системен диалог на всички равнища с тях. Браво на Българската академия на науките и на МАНО. Професор Елдоров е много вътре в цялата работа. С всичките проблеми, той не мисли, че толкова гладко върват тия неща там. С всичките проблеми, той знае. Може да ви разкаже много в тая сфера. Но така или иначе има... Избраха председателя на МАНО Владо Камбовски, го направиха чуждестранен член на Българска академия на науките. Сега има предложение Стефан Воденичаров, вашия председател на академията, да стане техен член. Колошо има това. Не само това. Установихме една традиция, която вече за втори път тази година. Съвместно честване на Кирил и Методи на датата от юлиански календар, църковния, 11 май. Тази година беше второто. Но тъй като господин Филипов спомена моето име в този контекст за добросъседските отношения и контактите, да сподели моят конкретен опит, именно като участник в един от тези 30 проекта, които БАН има с Македонската академия на науките, и тяхната полза. От моя гледна точка е това. Преди да се включа в това двустранно сътрудничество, аз познавах моите колеги там само по монографиите, и както и те мен, и когато човек не познава човека зад книгата, се отнася, да кажем, по друг начин. Но когато се види и разбере, че е колега като него с своите проблеми, е по-различно. Установява се чисто човешко отношение, които подпомагат вече и научните контакти. Обменяме се литература. Когато българската историография все пак е по-стара, с по-дълбоки традиции, основава се на по-голяма, по-широка документална основа. И когато ние занесем нашите монографии или документални издания, ще го кажа с двойния език, но оставяме много по-малко пространство за маневриране на македонските ни колеги, защото те не могат да кажат не, аз не познавах тази книга или този документ не ме беше известен. Не бива, разбира се, да очакваме, че по този начин ние ще им променим тяхната национално съзнание. Настъпили са необратими процеси, които ние не можем да върнем историята назад. Но не бива да допускаме това, дали само по случайни изказвания, които утре могат да се превърнат в самореализираща се прогноза, наистина да се местят граници и да се говори за далеч. Като историк ще кажа, има и случаи, когато и най-известните ни лидери на македоно-одринската революционна борба, не случайно от онази епоха, останала сентенцията или автономия, или анатомия. Но това е казано, слагат го в устата на поручик Борис Сарафов, председател на Върховния комитет. Това е ставало в момент на някаква политическа резигнация. Или пък, когато някой лидер вече престане да бъде лидер и премине в сферата на политиканството и мемуаристиката. Истинският политически лидер, българин лидерите не бива да говорят за далеч. Това е най-опасното, което може да се допусне. Алтернативата, единствената алтернатива на това е интензивни, широки контакти, би казал, тази неофициална народна дипломация. Кой каквото може, колкото повече контакти с Македония, според мен е толкова по-добре. Ние не бива да се страхуваме. Ние не вярвам някой българи да се страхува, че ще се стане македонец. Една трета от българите, ние сами го казваме, са с македонски корени оттам. В това студио предполагам, че сме няколко, аз съм един от тях. Разбирам, обаче, подрастващото поколение в Македония се възпитава и учи историята ето от такива учебници. Както казах, господин доцент Михов е донесъл този истински учебник,
оставил е къде точно трябва да отворя, но аз, за да не се спъвам в македонската реч, кажете какво точно пише. Ти мога да ви го изрецитирам на глас. Честно казано, един от първите ми сблъсъци физически сетивни беше свързано с един учебник по история. Спомням си го много добре. 1997 година бях. За кратко време работих в библиотеката в Скопие, влязах в една книжарница и се интересувах от учебници. Когато попаднах на един учебник, попаднах на последния урок «Македонските малцинства зад граница в съвременността». Първия раздел на този урок беше «Македонците в Пиринска Македония» и последните изречения бяха така същите, каквито са и в този учебник от 2009 година, че въпреки демократичните и политически промени в България, продължава. От 1990 година, както пише в учебника. Точно така, след 1990 година продължава политиката на асимилация спрямо македонското малцинство. Това нещо продължава не само в учебниците, но и в цялата историческа и национална пропаганда, за която говори професор Елдъров, която се реализира с пълната гама на възможностите на държавата. От литературата, от издателствата, през медиите, през телевизията, през вестниците, интернет и до учебниците. Аз бих искал да взема едно становище по този въпрос, който колегите много ясно изразиха, че България на практика проспа голяма част от тези 25 години. Аз съм много съгласен с това, че министрите едва ли знаят имената на своите колеги. Да не говорим, че има депутати, които бъркат сърбите и македонците и често пъти говорят за Скопие, къде живеят сърби. Проспаха се изключително огромни възможности. Липсата на комуникации, липсата на отношение, липсата на елементарно поведение към и интерес най-общо към Република Македония, страдаха всички политически партии и управления. Ние от ВМРО дълго време обяснявахме какво е това Македония и защо трябва да се занимаваме с Македония. В край на краища стигахме до въпроса на нашите така хора, с които водехме диалог. Днес виждаме в условията на тази криза, че всъщност една криза в Македония или негативни процеси в Република Македония пряко касаят нашата национална сигурност. Аз често пъти казвам, и тук колегите ще се съгласят с мен, вярвам, че България е вътрешно-политически, вътрешно-обществен фактор в Македония. За добро или лошо, за обвинение или аргумент в една или друга обществена или политическа сила, България е такава. България е вътрешен фактор за това общество. И в този смисъл на нещата ние не можем да избягаме от тази реалност. Ние не можем да се затворим очите и да кажем, не се интересуваме от това. Това не ни засяга. Това е една съседна, но отделна независима държава. Ние сме и исторически, и обществено ангажирани с тези събития. И ще ви разкажа, преди една година в Битоля във връзка с едно събитие, говорим си на масата с един млад човек, около 30 и няколко годишен, който без никакво парадиране или без никакъв аплауз казва, че е българин, говори на кристален, литературен, книжовен македонски език и ми спомена нещо много любопитно, което каза. Ние в Битоля се делим, както едно време, на гъркомани и българи. Гъркоманите си ходят в тези и тези църкви, ние си ходим в тези и тези църкви. Екзерхисти. Точно така, екзерхисти. Гърците също дават паспорти, не по-малко от българските. Само, че го правят по гръцки. Наели си едно-две адвокатски бюра и хората отиват и си вършат работа. Нещо, което ние продължаваме да бягаме ние не го и познаваме. Дори и за мен, като човек, който и професионално, и обществено се занимавам с тази тема, това беше изненада за един такъв възроден стереотип на това общество от преди 100 няколко години за един значим голям център като Битоля в Република Македония. И в този смисъл, само да завърша, контактите и отношенията и връзките са инструмент
за реализирането на нашите интереси. Липсата на такива контакти облагодетелства точно съществуването на такива текстове в учебниците. Защото когато дойдат едни деца от Македония на лагер или на среща в България, те виждат една друга реалност. Така е, да. Да, разбира се, господин Кирков. Почна от там, откъдето свърши господин Кирков. Между другото, аз бих казал, че в продължение на 20 години България имаше една доста последователна политика спрямо Република Македония и спрямо Западните Балкани и поврат в известна степен. То рязък се получи в някъде след 2010 година. Аз не исках да избягам от вътрешната, българската вътрешна политика, но сме принудени да го кажем, когато като цяло Балканите отпаднаха като приоритет от българската външна политика до там, че беше закрита и дирекцията във външно министерство, Балканската дирекция. И тогава се получи този обрат. Между другото, това, за което сега ние те първо отново настояваме, за съвместно честване на така нататък, това беше постоянна практика. Значи и на ниво президенти, и на ниво премиери, и на ниво министри. Аз с моя колега, заместник министър, съм понасял букети, цветя и сме чествали съвместно и Яне Сандански, и Гоце Делчев. И това не предизвикваше никакъв проблем. Това беше нещо, което беше достигнато и за което ние сега отново трябва да се върнем. Друго, което стана дума за Битоле. През този период България, следвайки една достатъчно ясна политика, ние успяхме да открием генерално консулство в Битоле. Между другото, България има генерално консулство в Македония. Македония няма, което обикновено се прави реципрочно. Значи, тук имаше достатъчно ясна... България провеждаше политика. Сега България, аз съм склонен да мисля, че имаше един период от време, когато тя реагираше. И когато говорим за настоящата криза, аз съм склонен да приема, че сегашната реакция на българското външно министерство е позитивна, защото тя отново ни връща в една активна позиция. И това е което исках да кажа. Да. Според вас, дай Боже, нещата да тръгнат добре с Македония, тя когато започне да затваря главите за присъединяването... Нека ги отвори първо. Така да, като ги отвори и почне да ги затваря, има един проблем, че добросъседството трябва да бъде на ниво. Тогава, възможно ли тези неща, които се пишат в учебниците по история, да изчезнат? Имаше идеи преди време за създаване на съвместни учебници от балканските страни, по примера на западноевропейските държави, членки на Европейския съюз, в които тези спорни проблеми, да кажем, остри, бяха по някакъв начин обтекаемо представени. Нека не забравяме, че френско-немският съвместен учебник свършва до 39-та година. Да, по-нататък вече да. Там е сложно по-нататък. Но трудно е така. За нас от кога ще проблема започне? Проблема не е в това. Проблема е, че Македония, както от 90-та година, 8 септември, започва своя преход, своята транзиция, както обичате да казват, на суверенна и независима държава, която не е вече в състава на бивша Югославия. Но югославският период и тежи страшно много на държавата Република Македония. Това е... По едно време, работейки в Република Македония в Скопие, се надявах нещо да започне да се проветрява цялата този югославския период, югопериода, Титовата Югославия, така да кажа, да се почне да се проветрява. Нищо подобно. Абсолютно тема табу. Абсолютна тема табу. И всичко това, което сега се случва по този начин, то си има своите корени там. Има си своите, за които и доцент Михов говори в началото на нашия разговор. Не почнат ли... Има известно опити за демитологизиране, така да се каже, на някои от героите, за нов особен поглед към илиндинския период. Примерно, покойния вече професор Зоран Тодоровски направи някои интересни книги в това отношение, в това число и признанието, че всички илиндинци са с ясно, кристално, непоклатимо българско съзнание. Нещо, което в масовата, в тия учебници няма да видите. Няма да видите. Но мен ми се струва, че България като държава, членка на Европейския съюз и на НАТО, е вече държава в друго качество. Това е държава, която работи по правила, тя работи по стандарти, които са стандарти на общностите, в които ние членуваме. И трябва да се държим по отношение на Република Македония точно, показвайки примери на такива стандарти.
ние идваме при вас не за да си и разчистваме старите добросъседски отношения, да ви дадем пример как се... На къде сте се запътили и вие? Да ви дадем стандартите. Но ние това не го правим. И особено най-лично мене ме дразни, защото съм го написал в много текстове, съм го изговорил към нашите политически елити. Моля ви се, ако не знаете, мълчете. Ако не сте убедени в това, което ще кажете по отношение на Македония, мълчете. Ако не сте сигурни в това, което съветниците са ви подали, да не сте го научили добре, мълчете. Не се занимавайте да изричате глупости, които не е толкова важно в Скопие, в цяла Македония, какво толкова ще каже албанския премиер или гръцкия премиер. Важното е какво ще каже българския премиер. И той трябва най-много да внимава, а той най-много греши. Аз го разбирам, темата му е чужда на него. Той не е, не е наясно с него. Няма и кой да му каже вероятно какво да... Как може в остро противопоставяне, кръв се лее в Куманово, ти да кажеш, аз пратих армията в, на границата. За какво бе? Първо, кой си ти да пращаш армията на границата? Армията трябва да я прати Народното събрание. Ето, депутатите. Кой си ти? Аз с едно кимване и праща. За какво? Армия се праща на границата, за да влезе оттатък. Мисълта ми е много внимателно. Всяко действие да бъде премерено. Пак казвам, ако не си сигурен в нещо, мълчи. Това е. За съжаление, темата Македония е като темата за футбола. Всеки е готов, всеки е готов да докаже компетентност. За това футбология такова да рече. Господа, понеже времето ни вече приключва, искам да ви помоля. Обикновено казваме заключителни фрази, но имате ли усещането и надеждата, че нещо ще се промени? Защото наистина Македония е важна за България. Господин професор, пак от името на историка. Слушам този път историка, който още не е станал политик и няма никога да стане, ще се изкажа така. Много се надявам наистина европейският фактор да помогне. Другия четвъртък, мисля, ще се проведат решаващите преговори в Брюксел. Имам чувството от това, което следя, ежедневно следя македонската преса сега, това не е трудно. Имам чувството, че извън така наречените граждански общества и политиците, обикновените хора в Македония са уморени от тази криза. Никой не иска тя да продължи и всички се надяват на по-добро. И аз заедно с тях се надявам наистина тази политическа криза да приключи, както самите политици там я наричат политическа агония, вече те ни крият това и наистина да тръгне към едно нормализиране, което ще спомогне и за тези добросъседски двустранни отношения между двата наши народа. Слушам ви, доцент Михо. Аз бих казал в една друга посока последните си думи. Много често пътувам в Македония и в последните няколко години констатирам един много интересен процес, който засяга преди всичко младото поколение. Винаги в Република Македония и в годините на най-тежките моменти от студената вода, война е съществувал един криптобългаризъм, едно българско съзнание, едно българско прикрито, скрито, консервирано съзнание за принадлежност. Днес това се проявява много интересно в малото поколение, което вижда в България не толкова историческия спомен за илинденци, за войните, колкото вижда Европа в България. И колкото да имаме негативно отношение към собствената си реалност, в последните години в Македония, България все пак придобива формата на някакъв модел. И в този смисъл едно младо поколение иска и се стреми към България и към Европейския съюз. И в този посока аз мисля, че е потенциала на македонското общество да преодолее тези тежки социални и политически тежко социално и политическо наследство от Титова и Югославия и от комунистическото управление, защото нека не забравяме, Югославия беше комунистическа държава с всичките реквизити на едно комунистическо управление, въпреки че се представяше пред Европа като един друг социализъм с човешко лице. Господин Филипов, как да ви кажа? Вашите надежди. Аз съм един от хората, които се опитвам да влагам много сили и енергия, така заради идеята, заради каузата,
понякога се питам защо го правя, като виждам, че някакви особени резултати няма. Що се отнася до политическата криза, която там, абсолютно не съм оптимист в нейното разрешаване, защото алтернативата, която иска да махне Груевски и ВМРО от власт, която идва в лицето на Зоран Заев и неговия социал-демократически съюз, тя заложи в своите години на управление в независима и суверенна Македония всичките онези проблеми, които сега избояха. Вярно, както казва Любчо Кечуков в един друг разговор, който правихме, всичките тези неща бяха заложени от социал-демократите, бившите комунисти в Република Македония. Всичките номера, които, за които обвиняват Груевски, те ги правиха, като най-голяма далавера, ако мога така да кажа, направи премиера Бранко Цървенковски периода 94-98 година, така наречената приватизация в Македония. 4 милиарда и половина марки активи, 200 хиляди свежи пари в бюджета. Как става тая работа? Така че да не ми отварят устата, защото ги помня ги тия случаи. Лозунга сега е на тях: искаме свобода, искаме демокрация. Ама не сте ви алтернативата. За съжаление, аз и не виждам тази ясна алтернатива, която наистина да превърне Македония от една бивша югославска провинция в една модерна европейска държава. Много ми е мъчно, но това е положението. Господин Кичуков, вие слагате точката на днешния разговор. Аз ще погледна от българската перспектива и ще повторя отново, че българският национален интерес изисква укрепване на държавността на Република Македония и стабилизирането на Република Македония. Всичко останало би било контрпродуктивно за Република Македония, за България и нейната сигурност, за региона като цяло. Аз бих казал, че това има потенциал да дестабилизира и цяла Европа. Добре, но някаква надежда имам ли? Надеждата е в общото усилие и в политическия диалог с ангажираността както на македонските политици, така на македонското общество, така също и на Европейския съюз и другите сериозни международни фактори. Ние къде сме? Ние сме част от Европейския съюз и не бива никога да забравяме. Очаквах този отговор. Да. Между другото, аз се опитах да подкрепя сегашните действия на българската външна политика, но прозвуча една фраза: ние подкрепяме решението на Европейския съюз. През 2007 година, 1 януари, аз си позволих да забраня тази фраза в опорните точки. Тя сама по себе си е нонсенс. България е част от Европейския съюз и тя не може да подкрепя Европейския съюз. България трябва да предлага позиции, да аргументира решения и след това да участва в тяхното изпълнение. И това е нашата роля. А когато става дума за Западните Балкани, за Република Македония, нашата роля трябва да бъде водеща. Там сме ние. Благодаря. Така приключва нашата кръгла маса. Разбира се, темата Македония не може да бъде приключена. Ако нещо ви интересува, разбира се, ще направим нова кръгла маса. Можете да ни пишете в Фейсбук или на страницата ни в интернет. Благодаря ви, че бяхме заедно. Българското национално радио – ферата на новите технологии.